годините от първата седмица на Великия пост, църквата възпоменава свети великомъченик Теодор Тирон. В същия ден е и народният празник Тодоров ден. Тази година празникът се пада на 28 февруари. Свети Теодор е римски войник, канонизиран заради мъченическата си смърт в името на Христовата вяра. Църквата празнува паметта на светеца в деня, в който той пострадал за Христа, 17 февруари. Но главният празник за него се извършва в първата събота от Великия пост, Тодоров ден, за възпоменание на чудото, станало няколко десетилетия след неговата смърт. Ето какво се случило. Гонителят на християните, император Юлиан Отстъпник, желаял връщането на езичеството. Затова решил да си послужи с измама. Той знаел, че 40 дни преди Великден християните спазват строг пост. Ето защо решил да използва тази традиция, за да се подиграе с тях. Императорът наредил на градоначалника в Цариград да напръска тайно с кръв от идолски жертви всички постни храни на пазара и християните, като ядат, макар и без да знаят, да се осквърнят и тъй да бъдат подиграни и обявени за езичници. Планът на Юлиан обаче бил осуетен. Църковното предание разказва, че свети Теодор Тирон се явил на цариградския архиепископ и му известил императорската наредба. Светецът поръчал християните да бъдат предупредени. През тази седмица да не вземат никаква храна от пазара, а да си приготвят сами варено жито и да се хранят само с него. Като погледнал към небето и се осенил с кръстното знамение, свети Теодор отговорил на своя мъчител. Изгори тялото ми в огън, предай ме на различни мъки. Сечи ме с мечове, хвърли ме на зверовете да ме изядат, но аз до края на живота си няма да се отрека от моя Христос. Свети великомъченик Теодор Тирон не склонил да се поклони на езическите идоли и затова бил изгорен жив в 306 година. Здравейте, уважаеми зрители! Според църковната традиция на този ден трябва да се свари жито. То се носи в храма и се благославя. Какво повеляват народните традиции на Тодоров ден, готови сме да ви разкажем в следващите минути.
Тодоров ден е сред най-обичаните от нашия народ празници. Чества се навсякъде и от всички. Подготвя се празнична трапеза и се изпълняват редица ритуали. За всички тях ще стане дума днес, но хайде да стане след ето тази песен. Далеч не е единственото име на празника. Тодоров ден е наричан още Тодорица, Тодорова събота, Конски Великден. Празнува се в чест на конете, за да са здрави и да дават добър приплод. Според народа ни на този ден, свети Тодор забива копието в земята. После връзва коня си за него и отива при Бога да се моли за лято. Самите надбягвания с коне или така наречените кошии се организират извън селото. По традиция спечелилият кошията кон се окичва с венци. Празникът е всеобщ. Чичовите коне на пайван баса, тути ман, тути ман, тути либе на фидания, я гата на зупа и либе босо. Чичовите коне на пайван баса, тути ман, тути ман, тути либе на фидания, я гата на зупа и либе босо. На пайван баса, на далеко меза, тути ман, тути ман, тути либе на фидания, я гата на зупа и либе босо. Чичовите коне на пайван паса, тути ман, тути ман, тути либе на фидания, я гата на зупа и либе босо. Чичовите коне на пайван паса, тути ман, тути ман, тути либе на фидания, я гата на зупа и либе босо.
гагам паса, тутиман, тутилибе нахида, я гагана, зупайлибе босо. Тодоров ден не се изчерпва само с кошията. Напротив, има цяла поредица от обичаи. Например, стародавна традиция е рано на Тодоров ден майките да изкъпят децата си. Правят го, защото вярват, че така няма да ги боли глава и няма да се разболяват. Преди кошията, жените си мият косите с вода, която поставят слама от яслите на конете. Водата от миенето хвърлят на улицата след конете, за да са дълги и здрави косите им, като конска грива. Какво ли направят жените за още малко красота? Обичай от обредността на Тодоров ден. Той се отнася повече за младите булки. От този ден те биват наричани невести и получават правото да месят хляб в мъжовата къща. Изпеченият от тях обреден хляб с формата на кон или подкова се маже с мед и по него се залепва варена царевица. Хлябът се проверява от свекървите и от него се раздава на близките. Този ритуал е важен за сближаването между снахите и свекървите и за приемането на младите булки в семейството. От обредния хляб се слага в яслите на конете, да са здрави и да има приплод. Докато раздават хляба, на някои места в България жените дори подскачат и цвилят като кон, за да са плодовити кобилите.
Както вече казах по-рано в предаването, Тодоров ден се празнува навсякъде, по всички краища на България. Макар и много близки, все пак обредните практики в различните краища на страната се различават. Сега ще ви разкажа как се отбелязва Тодоров ден в Габровския край. Там празнуват младите семейства, които са сключили брак през изминалата година. Те посрещат гости, които им носят подаръци и краваи. Обредните хлябове се наричат булченски и са украсени с здравец. Според поверието, колкото повече краваи получи младата невеста, толкова тя ще е по-добре в новия си дом и ще ражда повече деца. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балкан Фолк. Будния дух на българската нация. Живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора. Най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-тото издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Събитие. Балкански шампионат по фолклор – Еврофолк – Жива вода. Брой издания – 4-то. Място – Балканите, България, град Хисария. Време – от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори – Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели – осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Заедно сме днес. Защо да не си припомним и февруарската загадка? Ето какво ви питаме през февруари. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала? А. Бог помага, ала на празно? Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва? В. Бог помага, ала кой го вижда?
Отговорите ви с вярната подточка очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на февруари. На Тодоров ден готовност да почерпят трябва да имат всички именици. Техен покровител е Свети Тодор. Тодор означава Божи дар. Затова именици са не само Тодор и Тодорка, но и Божи дар и Божи дара. И дори Дарин и Дарина. Честито на празнуващите! Традицията повелява да посрещнете гостите си с пита, супа от леща, гъба на чорба, картофи, варена царевица. Това е празничната трапеза за днес. От вас почерпката, от нас музикалния поздрав. На днешното предаване ще ви уговоря среща за следващото. Следващото издание на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 1 март, когато ще посрещаме баба Марта. До тогава! Дръгнал ни Тодор!